този лайв само ще показвам. Няма да говоря. Тази кола е на 194 000 км според километраж. Нека видим какво казва историята. Ето тук може да си видим едно шаси за справка. И се обръщаме към официалния портал на Porsche, който ни казва съответно тази рама по сервизна история по 2019 година по дилър Палермо, където е влизала тогава, е била на 312 000 км. Всеки сам да си направи сметката дали към днешна дата е модерно да се връщат километрите.